тази сесия Джон ни открива библейските истини относно източниците на осъждение, болести и нужда. И ни разкрива Божието сърце за нас, когато дойдат тези изпитания. Добре дошли в пета сесия на програмата «Не се отказвай». Така се вълнуваме, нали? Това е пета сесия и темата е «Кой стои зад изпитанията?». Ще разгледаме няколко стиха от седма глава. Вземете местата си, веднага ще преминем към Божието Слово. Искам да започна с един стих, който изключително обичам, и това е Филипяни 1:29. Готови ли сте? Павел казва, защото относно Христос вам е дадено. Като чуете тези думи, навярно си казвате, я какво обещание има за мен? Какво ли се крие зад завесата? Знаете за какво говоря. Но нека чуем думите на Павел. Защото относно Христос вам е дадено не само да вярвате в Него, но и да страдате за Него. Какво? Това звучи напълно нелогично. Чакай малко. Значи дадено ми е не само да вярвам в Него, но и да страдам с Него? Ало, колко от вас знае, че Бог не се занимава с заблуда и измама? Защото Той е Бог и не може да лъже. И така, това е едно вълнуващо обещание. Разбирате ли? Защо това е вълнуващо обещание? Защото колкото по-голяма е битката, толкова по-велика е победата. Амин. Представете си верния войник. Той се обучава за битката. Защо? Защото ентусиазирано очаква кога ще съобщят, че битката е настъпила. Защо е така ентусиазиран за битката? Защото като истински войник, той иска да донесе слава на своя цар, той иска да донесе полза за царството му и за народа в царството. Така че той с нетърпение очаква битката, защото е готов за победата, която ще донесе полза за неговото царство, разбирате ли? Сега някой ще каже, но Джон, аз не съм войник. Нека ти кажа следното. Семето на Исус Христос е в теб и Той е най-великият воин, който някога е ходил по лицето на земята. Той е най-великият воин във Вселената. За Него казват, че язди на кон и меч излиза от устата му. Той е храбър воин. Амин. Чуйте само някои от думите в Новия Завет. Това не е следобедно спортно мероприятие, от което си тръгваме и забравяме след няколко часа. Това е завинаги битка на живот и смърт до финала, против дявола и всички негови ангели. Цитираме Ефесяни 6:12, ето и 2 Коринтяни 10 глава. Павел казва, човешки същества сме, но не водим война по човешки начини и средства. Ние използваме Божиите мощни оръжия. Чуйте 2 Тимотей 2:3-4. Павел казва на Тимотей, съучаствай страданията като добър войник Исус Христов. Войникът на служба иска да угоди на своя военачалник. Приемете този факт. Христос, ти си воин. Ти си войник. И като войник имаш избор. Пред теб има два пътя. Можеш да бъдеш дезертьор, и ако го направиш, винаги ще те помнят като страхливец. Но можеш да бъдеш ентусиазиран герой, който влиза в битката и побеждава. Чрез своето сърце ти можеш да угодиш на Бога. Само ако и бъде позволено твоята плът, ще вземе контрол и ще се отегли от битката. Ти си воин. Кажи амин. Ето и удивителната новина. Ти никога няма да изгубиш битка. И на теб никога няма да се наложи да загубиш битка. Ето какво казва апостол Павел във 2 Коринтяни 2:14. Той казва, но благодарение Богу, който винаги, не повечето време, който винаги ни води победително шествие в Христа. Разбирате ли? Предишната сесия открихме как, когато Исус бе кръстен, в вода, Святия Дух дойде на Него. И ние бихме си помислили, човече, сега е идеалното време да установим наше служение. Свържи се с рекламния отдел и нека служението излезе навън, защото си се приготвил от 30 години. Но какво направи Бог? Той го заведе направо в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола за 40 дни. На предната сесия зададохме въпроса, Бог принуждава ли децата си? Отговорът е милиони милиарди пъти – не. Той не притиска децата си. Казахме, че Бог никога не ни въвежда в бурята, ако не ни е дал сила да я победим. Кажи амин.
Ако погледнеш на бурята, която се надигна, когато те бяха в морето, а Исус бе проповядвал цял ден и бе изтощен след събранието, и това чувство ми е много познато. Спомням си, че е имало време, когато съм проповядвал буквално по 4-5 служби на ден и си спомням, че няколко пъти обратно към хотела, отчаяно се опитвах да остана буден, но заспивах в колата, докато ме откарваха и шоферът ме събуждаше, когато стигнахме. Но Исус проповядваше цял ден. Те навлизат в морето, понеже са поели да изпълнят една мисия от Галилейското езеро. Той е толкова уморен, заспива. И знаеш ли какво? Сънят му беше сладък и дълбок. И по пътя ги връхлита тази ужасна буря. Разбирате ли? Живото застрашаваща буря. Сигурно си спомняш, че четирима от неговия екип са опитни моряци. Те са плавали в това море през целия си живот. Познават типичните бури, познават лошите бури, но и разпознават, когато бурята застрашава живота. Не са някакви пиленца. Те са преминали не една буря. Тази буря е смъртоносна. Тази ще ги убие. Вълна след вълна се разбиват в носа на тяхната лодка и те очакват да умрат. И какво правят те? Събуждат Исус и казват: Исусе, не те ли е грижа? Ще погинем. И Исус се изправя, той поглежда бурята и заповядва да утихне. А сега, нека ти попитам нещо. Когато тази буря се устреми, а Исус спеше дълбоко, мислиш ли си, че Святия Дух и Отец са се паникьосали? Смяташ ли, че Святия Дух е казал: о, не, какво направих? Защото спомни си какво каза Исус: каквото видя Отец ми да прави, това правя. Така че Отец бе този, който му каза да се качат в лодката и да преминат на другия бряг. Мислиш ли си, че Святия Дух казва: о, не, Отче, о, не, Бог, Отец, и сега какво ще правим? Нямах представа, че тази буря ще се появи. О, Боже, те всички ще умрат. Да можеше да оттегнем думите, с които казахме на Исус да се качи на онази лодка. Не, те не направиха това, защото Бог знае край от самото начало. Той знаеше, че те щяха да се сблъскат като тази буря, когато каза на Исус да се качи в лодката. Но Бог никога не ни въвежда бурята, ако не ни е дал силата да я победим. Не ме интересува бурята, през която преминаваш в живота си, дали във физическата или финансовата сфера, дали е свързана с твоето достигане на света за Христос. Бог ти е дал силата да побеждаваш всяка буря, която те е въвел. Амин. И така Исус смъмне вятъра и вълните. Обръща се и поглежда тези момчета и казва: защо сте толкова страхливи? Как така нямате вяра? Харесвам как говореше на учениците си. И ти ще откриеш, че те никога не се оправдаваха с Бога в книгата Деяния. Защо? Защото Исус никога не им позволи да си направят човешка теология. Струва ми се, че Бог просто искаше да те прекара пред всичко това, за да те научи на нещо. О, Боже мой, това е толкова абсурдно. Исус не би позволил да си направя такава теология. Той каза: хей, вие нямате никаква вяра. Къде е тя? Защо бе толкова суров с тези момчета? Защото им каза в стих 35: нека минем на отвъдната страна. Той не каза: нека да преминем половината и да потънем. Имаше достатъчно сила в тези думи. Нека минем на отвъдната страна. Спомни си, той е Божият син. Всичко, от което се нуждаеш, бе това слово. Нека минем на отвъдната страна. Силата в тези думи бе достатъчно учениците да заявят на бурята: нашият господар каза, преминете на отвъдната страна. Буря, махни се от пътя ни. Това трябваше да направят и да го оставят да спи. Те прекъснаха един много здравословен сън. И може би заради това бе малко порязък с тях. Разбирате ли? Това, което отделя тези, които са поразени от живота, от тези, които царуват в живота, е познаването на факта. Ще влизаме в битки. Те са неизбежни. Обаче, за разлика от естествения човек, ние имаме сила да побеждаваме всяко нещо, което се устреми срещу нас. Ето защо трябва неумолимо да се борим за спечелване на битката. Амин. Ако зависеше от апостолите, щяха да са се удавили в онзи ден. И все пак, нека размислим над ползата от решителното покорство на Исус да воюва срещу бурята. Първо, те оживяха до следващия ден. Второ, обладан от демони човек на другия бряг бе освободен. Трето, този обладан от демони човек, вече спасен, свидетелстваше на цели 10 други града за Божията слава. И всичко това, защото Исус избра да воюва с бурята, докато апостолите бяха избрали смъртта. Схващате ли разликата? Добро слово. Амин. Ще е полезно за някой от вас. Днес, ако попитаме апостолите дали си е струвало, те биха казали категорично да. Нека разгледаме друг случай. Павел.
е на път за Йерусалим и искам да чуете какво казва той. Заставен духом, отивам в Йерусалим, без да зная какво ще ме сполети там. Единствено знам, че Святия Дух ми свидетелства във всеки град, че вързване и изпитания ме очакват. Тук гръцката дума за изпитание отново е тлипсис. Святия Дух го отведе точно на мястото, където щеше да мине през скърби. И какъв е резултатът от неумолимото стояние на Павел посред всичките скърби? Евреите и езичниците в Йерусалим чуха Божието Слово. Много жители на Римската империя накрая чуха Божието Слово. Не само това, но войници и царе на области, също и самият Цезар, чуха Божието Слово, понеже Павел бе готов да влезе в бурите и да ги победи. Добро слово. Амин. Вижте, Бог не е изпратил бурята и страданията. Той знаеше, че Павел щеше да се сблъска с тях поради падналия свят, който се противи на Божиите пътища. Въпреки това, любовта към Христос подтикваше Павел и той не отслабваше. Павел заявява, и от всички тях, от всяко едно страдание, ме избави Господ. От всички тях. Това директно се свързва с думите на псалмиста, който казва, Той, Бог, ме избави от всяко утеснение. Не 98%, не дори 99% от утесненията. Той ме избави от всички тях. Амин. Нека ви кажа нещо от родителска гледна точка. Нашият най-голям син, ние така се гордеем с тези 4 момчета, от години повтарям, Боже, това не са наши деца, това са Твои деца. И ние сме просто настойници на тези, които Ти принадлежат. И това са 4 от най-славните момчета, които съм срещал през целия си живот, може и да съм предубеден, но както и да е. Когато Адисън, най-големият ни син, сега на отговорна длъжност, служението ни, когато бе в първи клас, имаше проблем със свои съученици, побойници. Докато бе на двора, те му създаваха доста неприятни моменти. И нощи наред Адисън се прибираше у дома и със сълзи на очи разказваше как тези побойници се отнасяха с него. И знаете ли какво ми идваше да направя като баща? Искаше ми се да отида на игрището и да им разбия физиономиите. Но това щеше да има обратни последици поради три причини. Номер едно, нямаше да е християнско. Номер две, щеше да бъде вредно за изграждането на характер у Адисън. Номер три, аз нямах никаква юрисдикция на онова игрище. Адисън трябваше да управлява тази територия. Нощи наред, Адисън се прибираше от дома, с просълзени очи и двамата слиза изливахме върху него мъдрост, как да се справя с тези деца. И му казвахме, прави това и това, и той се връщаше всяка вечер с малко повече успех. И знаете ли как свърши всичко? В резултата на нещата, които дойдоха в живота му, Адисън стана удивителен в воденето на взаимоотношенията. И резултатът е, че той дойде да работи за нашето служение на 18 години. И се спомням, че казах на лидера на екипа, «Ей, не му давайте привилегии, които другите не могат да имат». А лидерът ми се обажда след 6 месеца и казва, «Искам да го поставя за ръководител на отдела за връзки». Адисън пое този отдел и той процъфтяваше. Защо? Понеже той спечели доверието на всеки служител, млад или стар, понеже те виждаха колко добре изграждаше взаимоотношенията. Сега той е главен координатор на служението ни. Защо? Адисън притежава удивителна мъдрост за своите 25 години, как да направлява взаимоотношения. Казвам ви, той е много по-добър от мен, когато става въпрос за взаимоотношения. Откъде дойде това? Спомнете си грубияните на игрището и таткото, който даваше съвети. Затова Яков казва, считайте го за голяма радост, когато падате в разни изпитни. И после, и ако някому от вас не достига мъдрост, нека иска от татко, той ще ви даде, ако искаш с вяра. Така ли е? Амин. Като разглеждаме тази тема, това е много важно. И то е препъни камък за мнозина, особено в три съществени сфери от живота. Предишните примери показват, че Бог не е източникът на скърбите. Винаги ли е така? Ако ти имаш най-малкото знание, мисъл или вяра, че Бог е автор, създател и подстрекател на дадено изпитание в живота ти, то ти не би се борил така, щото да достигнеш победа. Войникът, който отива на бойното поле, добре знае кой е врагът му. И ако е мъдър, знае и тактиката му. Амин. Срещал съм твърде много вярващи, които се колебаят относно това, което е зад изпитанията им. Това е толкова съкрушително.
толкова съкрушително. Да не би Сатана да използва случая против нас, Павел казва, защото ние знаем неговите замисли. 2 Коринтяни 2 глава. Бог казва, ние знаем неговите планове. Ето защо Израел е една от най-великите нации по света. Една такава малка страна устоява на цялата сила на врага, но те имат една от най-добрите разузнавателни служби в света. Те знаят какво е намислил врагът. За тях не е никаква изненада замисълът на врага. Павел ни казва как трябва да действаме. Не бива да стоим в неведение относно тактиката на врага. Нужно е да познаваме неговата стратегия и план. Ще кажеш ли амин? И как узнаваме неговата тактика? Словото Божие ясно ни казва как Исус казва в Йоан 10:10. Целта на крадеца, слушайте внимателно, е да открадне, убие и погуби. Моята цел е да ви дам живот в изобилие. И така, малко по-горе в същата глава Исус обяснява, че крадецът е Сатана и неговите демони. В Коринтяни 4:4 е наречен Богът на този свят. Той е принцът на въздушната власт. Той направлява днешната световна система. Толкова е ясно. Всяко изпитание, което идва по формата на убиване, открадване или погубване, е от врага, не от Бог. От друга страна, Исус изявява Божията воля, така че Божията цел е живот, цялото му изобилие. Нека кажем амин. Когато дойдат изпитания, отеснение или страдание от всякакъв вид, приложи Йоан 10:10, за да разбереш дали Бог или врагът стои зад тях. Ако това е кражба, убийство или погубление и го прекараш през този стих, приятелю, ти знаеш какво да сториш. Постъпи така, както ще ти покажем в това поучение. Първата област, която толкова много християни воюват и това ги спира да дават плод в царството, е срам, вина и осъждение. Нека първо обърнем внимание на източника и така, да го прекараме през Божието Слово. Римляни 8:33-34 казва, кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Бог ще ни обвини ли? Не, казва Павел, той ни е дал да стоим отдясно на Него. Кой тогава ще ни осъди? Христос Исус ли? Какъв е отговорът му? Не, категорично. Защото Той е, който умря, а при това и бе възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас. Той не те обвинява, той ходатайства за теб. Обвинителят на братята е Сатана. Не Исус. Исус не обвинява, не хвърля срам, вина, осъждение. Защо ще хвърля върху нас това, което вече е понесъл вместо нас? Кажи амин. Бог изпрати Исус Христос да умре за теб, докато ти още бе Негов враг. Исус се съгласи да го направя, Святия да го реализира. Защо сега Отец, Сина и Святия Дух да те осъждат? Чуйте какво казва Евреи 9:14. Колко повече кръвта на Христос ще очисти съвестта ви от мъртвите дела, за да служите на живия Бог. Той е очистил съвестта ни от вина, срам, осъждение. Ако се бориш с вина, срам или осъждение и търсиш Бога, търсиш да служиш на Бога и си се покаял, тогава знаеш ли какво? Това не е от Бога и трябва здраво да воюваш срещу това. Кажи амин. Амин. Казвам ти, ако си изповядал греха, ама Джон, това, което сторих е ужасно. О, нима ще заемаш мястото на Исус и ще платиш за това, за греха, като се самоосъждаш през следващите няколко дни? И кога наказанието от самоосъждението ще бъде достатъчно, че да плати това, в което си съгрешил? Исус понесе този срам. Исус понесе тази вина. Спомням си, че докато се молех, казах, така се срамувам от себе си. И Господ каза, това не е от мен. И аз се сепнах. Той каза, аз отнех срама ти, Джон. А аз казах, о, Боже! Никога няма да забравя това, докато съм жив. Срамът, вината и осъждението не идват от Бога. Нека кажем амин. Но нека имаме правилното разбиране. Нашият Отец наистина ни назидава и наказва. В Евреи 12:5 се казва, Сине мой, не презирай наказанието на Господа, нито да отслабваш, когато те изобличава Той. О, аз бях изобличен от Господа. Предпочитам да бях цапардосан от някой як грубиян, от някой здравеняк, отколкото от Словото, когато Той ме изобличи. Знаеш ли, ти мразиш да разочароваш своя Отец, разбираш за какво говоря. Той ни поправя поради две причини. Номер едно, за да възстанови общението. Номер две, за да приличаме повече на Него. А не за да убива, краде и погубва. Винаги помни, че осъждението и изобличението причиняват дискомфорт в чувствата. Те са болезнени.
И двете предизвикват едно и също чувство. Те са болезнени. Евреи 12.11 казва, никое наказание не се вижда на времето да е за радост, а е тежко. Така че поправлението от Господа е болезнено. Но каква е разликата? Има една съществена разлика. Осъждението не ти посочва изход. Но поправлението ти посочва. Изходът се нарича покаяние, което представлява промяна на ума и на сърцето. О, Боже, повече няма да правя това, няма да злословя против хората. Разбирате за какво говоря. Изводът, апостол Йоан каза, това ви пиша, дечица мои, за да не съгрешите. Но ако съгреши някой, имаме кого да дай пред Отец на небето за нас. Това е Исус Христос. Йоан не каза, дечица мой, това ви пише, че когато съгрешите, имаме кого да дай. Целта не е да съгрешаваме. Но ако, и пак повтарям, ако съгрешите, имаме ходатай. Защо целта е да не съгрешаваме? Римляни 6.14 просто казва, защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Благодатта ни укрепява със сила да живеем като Исус. Целта не е да съгрешаваме, но ако съгрешим, примерно тази седмица, имаме ходатай, разбирате ли? Амин. И трябва всякога да помним какво казва Библията. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Какво значи верен? Че ще ти прости всеки път. Какво значи праведен? Ще ти прости без значение кой си и какво си направил. Едно от най-големите препятствия, с които вярващия се бори, за да достигне да царува в живота, е грешната съвест. Кръвта на Исус ни умива от нея. Има моменти, когато се налага да проговорим със своя ум и съвест и да кажем, това е под кръвта. Той е толкова далеч, както земята от небето. Той е погребан в морето на забравата. А сега си иди, клеветник на братята. Амин. Ако си съгрешил, но си се покаял истински, ти си простен и си умит от всяка неправда. Алелуя. Мисля, че всеки трябва да извика амин. Болести, немощи, физическа недъгавост представляват друга област, която хората мъчително се борят. Псалм 103 казва, благославяй Господа, душе моя, и не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Кои са благодеянията? Който прощава всяко едно от всичките ти беззакония, твоите грехове. Който изцелява всяка една от всичките ти болести. Чуйте тези думи. Който изцелява всяка една от всичките ти болести. Не се казва, който изцелява някой от болестите ти. Който изцелява всяка една от всичките ти болести. Не се казва повечето болести, а всичките. Защо е така? Понеже Библията казва в Исаия, той наистина понесе печалта ни. Коя е тази печал? Това са болести, слабости и утеснения. Всъщност сега ви чета от разширения превод. Не прибавям нищо. Той наистина понесе печалта ни. Болести, слабости и утеснения. И с неговите рани ние се изцелихме и станахме здрави. Ако ние сме изцелени, това означава, че сме изцелени. Виж, докторът не каза това. Ами виж, аз уважавам докторите и ти ги уважавай. Но докторът не е Бог. Ти на Божията диагноза ли ще повярваш или на диагнозата на твой доктор? Много съм благодарен на докторите, защото основната им цел е да подпомогнат Бог в изцеляването на хората. Бог не иска никой да бъде болен. Дяволът го иска. Добро слово. Амин. Ще е полезен за някой. Уебстърският превод гласи, той понесе нашите болести и с неговите рани ние се изцелихме. Новият английски превод казва, той вдигна нашите болести и поради неговите рани ние сме изцелени. Ако сме изцелени, то наистина сме изцелени. Амин. Ако погледнем служението на Исус, той никога не каза на идващите при него за изцеление. Моят отец се опитва да ти научи на нещо, така че просто го преживей, друже. Така ще придобиеш свят характер и нали разбираш. Но, иначе те обичам, истински те обичам. Това е жалко. И няма нищо общо с Исус Христос, нашия възкръснал Господ, Господар и Спасител. Виж, ако смяташ, че Бог те учи на нещо чрез твоята болест, защо отиваш на лекар? Ти се противопоставяш на Божието обучение. Ако смяташ, че Бог иска да научиш нещо чрез това, то просто спри да ходиш на лекар. Защо да препятстваш неговото обучение? Толкова е абсурдно това.
Но няма нищо нередно в това да ходиш на лекар, понеже всеки има различна сила във вярата. Някои хора се изцеляват като ходят на лекар, до там е вярата им. Други хора са като моята красива тъща, която каза: докторе, обичам ви, благодарна съм ви, но ето какво. Бог ми каза, че съм изцелена. И сега тя живее вече 31 години. Все така красива. Амин. Това го няма в книгата Деяния. Нито един ученик в Деяния няма да каже на някого: виж, и аз искам да бъдеш изцелен, но Бог иска да ти каже нещо. Или се опитва да ти научи на нещо. Те никога не го направиха, понеже Исус никога не им позволи да имат тази теология. Когато те не можеха да изцелят онова малко момченце, болно от епилепсия, той им каза: о, родене, вярващ и извратен, до кога ще ви търпя? Мислиш си, не можеш ли да проявиш малко състрадание, Исусе? Знаеш ли какво? Това е състрадание, защото любовта казва истината. Любов. Той е толкова много беззагрижен за тях. Той каза: момчета, не искам тази традиционна болест, тази лъжетеология да ви върхлита и да се сипва вас и хората, на които сте призвани да служите. Затова ще ви го кажа направо, момчета. Точно сега сте без вяра и сте малко извратени. Защото знаете ли какво? Защото можете да го изцелите, но ме карате аз да направя това. И те си взеха поука, затова вече не правиха така в Деяния. Но вижте, това бе поради духа на любов. Виждал съм преди хора с духа на критикуване. Те поглеждат болни и казват: ами ако имаш достатъчно вяра, ще се изцелиш. О, Боже мой, това е ужасно, ужасно. Виж, Библията казва да говорим истината с любов. Ти никога не би казал това, което Исус каза на учениците си, освен ако не си готов да умреш за този човек. Исус умря за тези хора. Той го направи с любов. Той изрече истината с любов, с любов, с любов, с любов, с любов. Не поради някаква себеправедност и дух, който казва: аз съм по-добър от теб. Добро слово. Амин. Сега чуйте солунци. А сам Бог на мира да ви освети напълно и да но целият ти дух, душа и тяло се запазят без порок до пришествието на нашия Господ Исус Христос. Повярвай в това, Божията воля за тебе да бъдеш изцелен. Амин. Какво да кажем за нуждата и бедността? Това е третото нещо, с което толкова много хора се борят. Има мнозина, които си мислят, че светостта означава да си беден и да живееш в недостиг. Колко е абсурдно! Божието Слово казва: моят Бог ще снабди, препълвайки догоре всяка ваша нужда в пълнота според своето богатство в слава. Не според както го правят банките на Уолл Стрит. Не според както го правят на фондовата борса. Той ще снабди в пълнота всяка твоя нужда според неговото богатство в слава. В случай, че никой все още не ти е казал, през 2008 година неговото богатство в слава не претърпя криза, каквато имаше на пазара. Павел говореше специално за финансите, но Библията казва: за предпочитане е добро име пред какво? Дори пред помазанието. Смяташ ли, че е добре за името ти, ако ти нямаш достатъчно пари да посрещнеш разходите си? Никак не е добре. Но ето какво искам да изясня през оставащите няколко минути. Библията отива отвъд нуждата и твърди, че Бог иска да благоуспяваш. Някой ще каже: ами Бог просто посреща нуждите ми. Не това получава Библията, защото ето молитвата на апостол Йоан, когато е на 90 години. Сега, ако има някой, в когото ще се вслушам, това са хора като Орел Робъртс, Дейвид Уилкерсон, гледам Били Греъм. Това са хора, които са били верени на Бога през целия си живот, никога не са попадали в скандали. Ако тези хора ме погледнат и кажат нещо, знаете ли, ще започна да слушам по-внимателно, отколкото ако ми говори някой 35-годишен проповедник. Йоан е 90-годишен, когато изрича тези думи. Чуй какво казва той. Възлюбени, преди всяко нещо желая... Чуваш ли това? Преди всяко нещо да благоуспяваш и да си здрав във всичко, както благоуспява душата ти. Някой ще каже: той говори за благоуспяването на душата. Не, той написа: както благоуспява душата ти. Искам да благоуспяваш, както благоуспява душата ти. Той не говори за благоуспяването на душата тук. Амин. Повече от всичко друго на света, Бог не може да преувеличава. Това е вдъхновеното Божие Слово. Цялото писание е вдъхновено от Бога. Бог казва: над всичко, повече от всичко, искам да си здрав и да благоуспяваш, както благоуспява душата ти. Разбираш ли?
Какво означава истинско благоуспяване? Дали това е да имаш голяма кола и къща? Започвам да се обърквам. Не, това не е благоуспяване. Знаеш ли какво е истинско благоуспяване? Когато можеш да помогнеш на хората, когато имаш с какво да помогнеш на хората. Виж, аз имам хубава къща. Бог ни благослови с хубава къща. Но най-голямата радост, която имах тази година, е когато Бог ни помогна да достигнем 250 000 пастори по целия свят. С книги по целия свят, в 41 страни. Знаеш ли какво? Бог ни помогна да построим защитен дом в Камбоджа за момичета, които да избавим от секс трафик, и ни помогна да построим училища за професионално обучение. Това е благоуспяване. Когато торнадото връхлетя преди две седмици в Джоплин, щата Мисури, Бог ни даде способността да изпратим 40 000 долара на пастора. Сега той е греещата светлина за цял Джоплин, понеже помага на хората в тяхната нужда. Това е благоуспяване. Амин. Алелуя. Така се радвам да проповядвам. Времето ни свърши, така че ще трябва да продължим в следващата сесия. Ще се видим в сесия 6. В шеста сесия, въоръжете се, ще придобиеш изключителна мъдрост, която ще те приготви за духовни битки, и ще се научиш да гледаш на всяко изпитание като на възможност да участваш в Христовата победа.